Здравейте и добре дошли в уроци на душата. Ние тук не бързаме, ние не спорим, просто споделяме. Споделяме неща, които ни вълнуват от ежедневието. Днес ще прочета един разказ за счетоводството на душата. Това е текст за отговорността, за цената на честността и за онзи тих мир, който идва, когато изберем правилната истина. Разказът ни напомня, че моралът има отчетност, съвестта ни приема корекции със задна дата, а понякога най-важната декларация е тази, която човек подава пред себе си. Декларация 1.6. Симов често казваше, че животът на един адвокат е непрекъсната поредица от декларации. Подадени, неподадени, изтървани, коригирани. Но само счетоводителят на душата знае къде е истинската грешка, къде се прехвърля дефицитът и коя цифра издава цяла биография. На 55 той беше натрупал повече дела, отколкото години, повече мълчание, отколкото присъди. Приятелите му го смятаха за особняк, но справедлив, клиентите за спасител, а жена му Гергана, тя вече не знаеше кой стои срещу нея на семейната маса, мъжът или неговите дела. След обед в офиса Симов разбра, че става нещо особено. В душата му беше тихо, едно такова състояние, което не бе чувствало давна. Седеше на ръба на бюрото, държейки две папки, на които пишеше Декларация 1, Декларация 6. 2 подписа за 4 глупави дела, беше казала жената, на която той помагаше без да вземе стотинка. Той си беше спомнил това изречение много по-късно, не заради отчетите, а заради факта, че някой най-сетне произнесе думата глупави. Тези дела бяха като леки, като документ, но тежки като морална отговорност. Бяха го спасили от нещо много по-тъмно, от собствената му склонност да се втренчва в чужди катастрофи, за да не поглежда своите. Докато подреждаше папките, нещо странно го прониза. Леко, почти физически усещано, сякаш някой погали мозъка му, но отвътре. Той се усмихна криво. Глупости, просто умора. Но не беше умора, а онова предчувствие, което през живота му се появяваше само преди големи завои. Жена му, Гергана, влезе в кабинета без да почука. Винаги го правеше, когато чувстваше, че ще го загуби. Тракаше с токчъци като призив за помощ, която той знаеше, че никога няма да успее истински да даде. Пак ли си в мислите на другите? Попита тя. Или в делата им, чуди се дали изобщо някога си бил в моите. Симов се облегна назад и затвори очи. Не беше изморен, беше виновен. Гергана, прошепна той, никога не съм имал любовница. Тя се засмя тихо, почти жалко. Любовница не е нужно да има тяло, Симов. Понякога е идея, чувство или страх, или работа, довърши той. Това беше най-голямата му грешка, че не я лъжеш, а че се опитваше да бъде честен в грешния момент. Гергана го погледна остро. Последните месеци говориш несвързано, сънуваш, забравяш, казваш странни неща, казваш, че усещаш. Тя замълча. Галене по мозъка, прошепна той. Думите увиснаха между тях като диагноза, от която и двамата се страхувах. Същата вечер на бюрото му пристигна ново дело. Прати го посивял стар нотариус, който рядко се появяваше в съда, но често в съдбите на хората. Ставаше дума за земя, но не каква да е земя. Парче територия, която криеше исторически слой, способен да промени общински планове, да отключи реституции за огромни суми, да възкреси забравени родове. Многоцифрена сума беше слабо казано. Тук ставаше дума за милиони левове. Симов отвори папката и погледът му замръзна. В документа имаше нещо, което той никога не допускаше да се случи. Несъответствие, което само той би забелязал. Малък параграф, погрешно оформен, но ключов. Техническа грешка, която можеше да превърне истината в лъжа или лъжата в истина. Що ме видя, той потръпна.
Усети онова странно погалване в мозъка по-силно, по-решително, по-милостиво. Съдбата си прави ремонт с фин инструмент. Помисли си, а днес е избрала мен за майстор. През следващи дни Симов се превърна в машина. Работеше по делото като монах, който преписва древен текст. Гергана го гледаше отстрани и виждаше не само умора. Виждаше живот, който отдавна не беше в очите му. За първи път от години тя се усмихна. Може би това ще го върне, може би не съм му съвсем изгубена. Но Симов не работеше за себе си. Не и за парите, не и за клиентите. Работеше за онзи миг в живота, в който почувства, че съдбата му връща жест. Жест за онези 4 дела, които беше поел без пари. Жест за онази жена, която му каза глупави са. Жест за всички мигови, в които той избра човечността вместо таксата. Делото се водеше в най-голямата зала през пролетен ден, който миришеше на промяна. Симов говори малко, но ясно. Извади параграфа, доказа грешката, разби цялата стратегия на отсрещната страна с една от онези фрази, които остават в стенограмите. Историята няма нужда от нови лъжи. Има нужда от хора, които да ги хванат на време. Съдията вдигна поглед, за миг залата замълча. Решението излезе след 2 часа. Симов беше спечелил. Не беше просто спечелил. Той беше променил правен прецедент. Делото щеше да се изучава. Телефонът му звънна. Беше старият нотариус. Това беше... започна той. Не благодарете, прекъсна го Симов. Просто подписах правилната декларация. Същата вечер той се прибра при Гергана по-рано, нещо, което не беше правил от години. Тя го погледна подозрително, но в очите й проблесна онова древно женско знание. Този мъж днес се е върнал от битка, която не е била само юридическа. Свърши ли? Попита тя тихо. Не, усмихна се той. Подадох декларациите. Тя се засмя. Пак счетоводство? На душите, каза той и я прегърна. След толкова години тежест между тях за първи път имаше лекота. Не любовница беше разделяла живота им, а страхът, че никой не разбира какво струва на човек да носи чужди съдби. Симов затвори очи. Погалването в мозъка изчезна и се замени от тишина. Тишина, която приличаше на мир.